вечер, добър вечер, уважаеми зрители. На 8 март започва шоуто на Бой Ваклинов. Вагабонтина на ТВ ефира. Честит 8 март, скъпи дами, майки, сестри, съпруги, приятелки, любовници. Бъдете все така обаятелни, неотразими, зашеметяващи, специални и ценени днес и през останалите 365 дни от годината. Всъщност, като се замисля, май 8 март е, може би така, практически единствения ден, когато мъжът осъзнава ползата от това да е моногамен. А за полигамията в българската политика, в която Пеевски, по собствените му думи, обича и Бойко Борисов и Кирил Петков, докато в същото време Христо Иванов му седи в скута и пие мазно турско кафе, днес ще говорим с политолога Ивайло Динев. Преди него тук ще бъде Николай Стайков от Антикорупционния фонд, за да направим така една подробна рекапитулация на всички факти и обстоятелства около случая нотариуса, както и около казуса 8-те джуджета. Припомням, че тъкмо Антикорупционния фонд е организацията, която разкри двете схеми. И 8-те джуджета, и списък за бърз контрол. Това е разследването, от което за първи път изскочи името на Мартин Божанов нотариус. Разбира се, аз от своя страна пък за пореден път ще отида да скоча на депутатите в най-новото издание на рубриката Без имунитет. Гледайте ни, започваме! И тази седмица влязох в гневна разпра с депутатите. Вижте отказ. Те вместо да сядате обратно в скута на Пеевски, не е ли време за нов абордаж на Росенец, буквален и в преносен смисъл? Първо, никога не сме седяли в скута на господин Пеевски. Това, че той има някакви извъртени мечти, е негов проблем. Очаквайте цялото видео малко по-късно в предаването. За безмилостната война между мрежите на Пепи Еврото и Мартин Нотариуса и вероятната им връзка с Иван Гешев и Борислав Сарафов, тази вечер ще говорим с Николай Стайков от Антикорупционния фонд. Организацията, която разкри и двете афери. И 8-те джуджета, и списък за бърз контрол. Разследването, в което за първи път изплува името на Мартин Божанов Нотариуса. Така че заповядайте, господин Стайков. Здравейте. Радвам се ви видя. Как сте? Идеално. Направо на въпроса и задам също с един, може би, риторичен въпрос. Свързани ли са Мартин Нотариуса и Пепи Еврото с Гешев и Сарафов? Вижте, няма нужда дори да го задавам това въпрос. Мала град е София, така че няма как да всички сме братовчери по Костов. По някакъв начин, да. Така че със сигурност са се допирали и мисля, че вече започнаха да излизат връзките. Нали? Това са имотни сделки, допирателни, други. По всички линии, но като разбирам. Цяло, като происход, те са малко по-различни. Добре, може ли, да. Господин Стайков, да започнем от генезиса на, така, на събитието? В началото бе 8-те джуджета. Нали, така, то с хумор, не знам до колко место се подхожа, но защото зрителите, знаете, забравят, аз дори наскоро за това интервю си припомних и трите серии на 8-те, три бяха или четири на 8-те джуджета. Три плюс интервюта. Да, и гледах списък за бърз контрол и си мисля да припомним, така да резюмираме с бит варя, в началото бе 8-те джуджета, разследване на Антикорупционния фонд, в което през 2020-та вие показахте една стройна схема за кражба на бизнес и с помощта на МВР и на прокуратурата. Илия Златанов, асансьорния собственик, се беше обърнал към вас за това, че има проблем в фирмата с сина му, той му е бил съдружник, искал да го удари, насочили го към Пепи Еврото и Пепи Еврото вместо му помогна, му взел бизнеса и сина му едва не е умрял. Нали? Явор Златанов беше така. И тук реално прокуратурата 3 години омалуважаваше по всякакъв начин казуса. Гешев говореше, нали, не знам дали за 8 джуджета или за 10 малки негърчета. Наричаха го семейна сага до май месец 2023, когато беше, нали, уволнението на Гешев. И аз, нали, малко преди това уволнение, всъщност Гешев чрез подопечната му Софийска районна прокуратура започва разследване срещу Еврото. После идва Сарафов, смачква това разследване и обвинява прокурора, който е пошъл, се осмелил, дръзнал да разследва Еврото. Това ли е на общи линии? Накратко хронологията е това. Това, което бих допълнил. Да, бих, на това разчитам. Да.
8-те джуджета по името на, на едноименния ресторант в центъра на София е една схема около един бивш магистрат, еврото, в скоби, адвокат Петров към, към онзи момент. Бив шеф на столичното следствие. Бившия началник на столичното следствие. Това е изключително важна позиция в съдебната система. Нека да си говорим директно, защото на практика през него минават най-важните дела и следствени действия в цялата държава. Това е част от столичната прокуратура. Така че това е изключително висока позиция в йерархията на съдебната система. Петров, познат като Еврото, беше начело на тази институция до 2015 година. Той беше замесен в няколко знакови разследвания. Едното срещу него за подбудителство към, към подкуп, заради което беше предложен 2015 година за освобождаване без право на, на полагащата се премия, която е от не знам си колко заплати. Да. Но ако бъде наложено това наказание, по-важното е, че освен така чисто моралните, моралното петно, че няма, няма право за определен период на адвокатска дейност. А на него адвокатската му дейност е изключително важна, за да може да, да продължава да работи и да циркулира около съдебната система. Това, което стана ясно и от нашето разследване, но и не само, защото излязоха много други хора с, като свидетели и, и, и с документи, че въпросният клуб, т.е. ресторант 8-те джуджета, на практика е бил, е бил офис на една мрежа за влияние, в която са ходили изключително високо ниво прокурори, магистрати, които са решавали дела в това, което сега наричаме паралелно правосъдие. И само да припомня, че бившият главен прокурор Сотир Цацаров, реално той прави възможно тази индулгенция на така, ако мога да се и тогавашния виш съдебен съвет. Точно да, така. Да. Така. Така че историите са изключително много, които трябва да се припомнят, но това е една много хубава диагноза. Двете мрежи събрани на куп, като с два прожектора, като във вашето студио, много прожектори, но към един и същ обект, осветяват много добре. Вече става 3D образа на една корумпирана съдебна система с участието на, на хора от върховете на властта, с участието на бивши и настоящи високо поставени полицаи, охранявана и двете схеми охранявани от полицията. Може ли само с големи съмнения за участие на политици. Да, да, за 8-те джуджета гледах, че вашия колега от антикорупционния фонд Андрей Янкулов всъщност попита пак вероятно риторичен въпрос. Вярно ли е, че в златния период на 8-те джуджета 12 полицаи са пазили 8-те джуджета? Аз мога да ви, да ви запълня цялото предаване с разказ на мъките, с които МВР разследва охраната на, на, на 8-те джуджета. Това е една, за съжаление, печална история. Аз само искам да ви предложа в началото. Най-малко три опита имаше да се, да се разследва от полицията. Ние сме побутвали постоянно. По времето на Бойко Рашков накрая имаше нещо като, като истинска проверка, която по наша информация установи, че 12 полицая са били там. Нещо, което сме го виждали всички, които сме минавали там. И аз съм минавал там. Защото е в центъра на София. Наши колеги журналисти живеят един на съседен блок, друг минава от там да си купува хляб от един съседен магазин. Изобщо много хора знаеха, а на институцията МВР и трябваше 3 години за да установи това нещо. Добре, връзката на Сарафов с 8-те джуджета, която освен онази снимка, ако може да покажем колегите, вече тя е втръснала, нали, Сарафов и пред 8-те джуджета, настоящия и да главен прокурор, но за връзка на Сарафов с 8-те джуджета, реално ли говори и бившата жена на Пепи Еврото, Любена Павлова, Илия Златанов, асансьорен собственик, плюс други свидетели на свидетелски показания, нали така? Говорят свидетели, говорят снимки. Много важно обаче, да. Говорят го и самите действия. Ако... Само ако може фокус да дадете просто върху физиономията, тя показва това, че тия хора са си ортаци, дете, не знам. Или са много добре възпитани и се усмихват широко, да. На мен е най-дразнещото, знаете ли кое е, че уж
този, който е облечен във власт, а другия, който прави някакъв... Подмазване има в Сарафов, виждам. Аз не знам доколко се вижда. Дайте и по-надя. Това е подмазване. Мазна физиономия. Вижте, гримасите, жестовете... Те говорят много също. Нали, това са такива допълнителни неща. Най-важното е да гледаме... Ние гледаме... Да. Свидетелски показания... Да. Записи, снимки. Каратиста също мисля, че казва за... Неговите... Каратиста също неговите казва, че Сарафов хора... е близък с Пепи Еврото. Не, аз би ги приехал изключително сериозно тези показания, тъй като неговите хора бяха в един джип от среща и охраняваха... Фирма Делта Гара, да припомним, която е... той беше съуправител, май вече е бивш управител. Мисля, че в момента не е управител. Велимир Атанасов също казва за такава топли отношения между Сарафов и... А Пепи Еврото, Велимир Атанасов е това шокиращото, което, нали, Софийската градска прокуратура го разобличи като таен свидетел. Нека да кажем, най-сериозното доказателство всъщност е, че когато станеш клиент на Еврото и на 8-те джуджета, тогава се случва това, което наричат магическото килимче, като се яхнеш на него, изведнъж всички твои желания, свързани с съдебната система, ти се получават. Този, който си поръчал, влиза в ареста, иземват се активи, пари, злато. Изведнъж цялата съдебна система почва да работи за теб. Ето това е всъщност най-голямото доказателство, че системата работи по този начин. Като влезеш в семейството. Защото като влезеш в семейството, изведнъж нещата започват да ти се получават или като кариерно развитие, ако си вътре от системата, ако си пък клиент на този ресторант или клуб, както искате, така го наричайте, всъщност твоите желания започват да се получават срещу нещо, разбира се. Така че най-голямото доказателство не са само единствено снимките и показанията, защото и снимките могат да бъдат нещо друго, и показанията могат да бъдат, да речем, манипулирани, и някой да каже, изнудиха ме, принудиха ме. Когато станеш клиент и когато стиснеш ръцете с хора в този ресторант, ти се получава всичко. Идеално на следващия ден, буквално системата започва да работи за теб. Ето това е, което наричаме паралелно правосъдие, с което трябва да приключим. Обаче не виждам как, при положение, че виждаме от около месец яловите опити на институции, на които не има работа това да разследват, те се опитват да го разследват, а в същото време полицията и прокуратурата, които би трябвало да могат директно да го правят, те показват абсолютно безсилие, дори можем да кажем, че пречат, като задържат информация. Юристите казват да затаиш информация, нали? Те затаяват информация. Още от самото начало, от убийството на Мартин Божанов, трябваше да излезем ние и да кажем за този частен клуб, Институция да ни информира, че има такова нещо. Господин Стайков, само може да довършим с джуджетата само пак, защото аз искам така малко хронологично и да правим, нали, препратки. Много ми е интересно, че преди около седмица дори шефа на ГДБОП Явор Серафимов излезе и потвърди показанията на тия свидетели, че Сарафов е ходил в 8-те джуджета. И ден по-късно излиза шеф от МВР министър Калин Стоянов и казва, то това интервю беше за това най-вече, подчертавам дебело, че Сарафов няма връзка с 8-те джуджета. Това разминаване, какво е това, тая липса на съгласуваност? Ако не сте виждали отвътре как работи формалния, формалистичния подход към едно разследване, никога не бихте повярвали, че се случва по този начин, но при нас са идвали два автомобила с униформени и цивилни полицаи, за да правят въпросните проверки за полицията. Тук това го давам за пример. И ние им казваме, те казват, няма охрана, никога не е имало полиция пред 8-те джуджета. И ние им казваме, искате ли сега тук, ето тук сме на 10 минути от 8-те джуджета, да се разходим и да попитаме съседите, да попитаме съседния магазин, да попитаме магазина от среща, имало ли е
там, а там имаше години наред, аз съм е виждал с тези две очи, с които в момента ви гледам, аз съм е виждал там и съм паркирал до тази патрулка. Те казват, ама ние нямаме инструментариума в момента да правим, защото това е административна проверка. Тоест те взимат документацията и казват, по документи няма такова нещо. Ами естествено, че няма да има такова нещо. Искате ли да отидем и да питаме? Не, защото това е инструментариум на друга проверка, за която нямаме право в момента. Тоест виждате как се върти всичко в един затворен кръг. Ако решиш да прикриваш нещо, на практика можеш да го направиш най-спокойно. Това, което виждаме, че освен в прокуратурата и в полицията, има отработено такова поведение, с което да се прикрива тяхното участие в подобни схеми. Именно за това настояхме толкова за проверката на 8-те джуджета, защото това е толкова очевидно, че то трябва да бъде показано за смях, но и не само смях, на полицията и на прокуратурата. В момента, заради това, публикувахме две снимки на полицаи миналата седмица, които са служители на СДВР, за които ние сме установили и сега ще ви кажа откъде, от същите свидетели, които са дали информацията на ГДБОП, когато имало разследване. За СС клуба ли става просто? За СС клуба, защото тогава излезе министъра и каза, няма такова нещо, няма Сарафов в 8-те джуджета, няма и... Няма полицаи пред СС клуба. И полицаи пред СС клуба. Да. Трябва да ви кажа, че по моя потвърдена информация и по наша, като казвам моя, казвам наша на целия екип, на нашата организация, е, че тези имена на хората, ние ги знаем, те са били подадени още през 2021 година, когато за първи път Бойко Рашков се опита да разнищи отвътре тази гнила история, започвайки от очевидното, кой защо охранява въпросните магистратски клубове и СС клуба и 8-те джуджета. И той се опита да го направи. И тогава същите свидетели, които не смееха пред нас да излязат с имената си, ние знаем, че те са отишли за да говорят и пред него, пред институцията МВР, те са повторили много от нещата, които не смееха да кажат пред нас. Ние публикувахме снимките, обаче това е много важно. Ние публикувахме снимките. Публикувахме снимките, без да казваме имената, защото аз съм твърдо убеден, че трябва институциите да се помага на институциите сами да направят диагностиката вътре. На времето го е казал Сократ. Ако искаш да има ефект, да има познание, трябва самия човек да стигне до правилния отговор и то сам, без да има подсказване. Ние подсказваме, но нека те да стигнат сами и да задействат тези забравени, по-точна дума, закърнели вътрешни механизми на проверка и да стигнат сами до хората, които са охранявали там. И нека да видим тези хора, било ли им е заповядано от някой началник. Или са извършвали някаква услуга на частно и са охранявали бизнесмени. След това се чудим, когато изтича информация към охранявани лица и не могат да ги арестуват или пък ги застрелват. Как изтече застрелват. Изтече информация преди, точно 10 минути преди да арестуват Пепи Еврото. Точно така. Нали така? Точно така. В ресторанта на считан за ресторант на АМИ. Абсолютно сте прав си. Защото това са механизмите, по които изтича информация от СДВР. И за това се провалят полицейски операции и прокурорски действия, защото изтича информация. Това е. И само за да преливаме към нотариуса, само за да доизчерпим пак 8-те джуджета, там имам прит, пишеме го убегал ли, имам прит, възможно ли някаква присъда да има за 8-те джуджета, защото сега ето ад-хот прокурора Даниела Талева, която е призвана така да разследва главния прокурор, тя ще проверя връзката на Сарафов с 8-те джуджета. Само припомня, че наскоро тя го уневини, каза, че няма престъпление във връзка с едни съмнителни имотни сделки на семейството на Борислав Сарафов, което лица няма да го коментирам. И аз се чудя доколко Талева, лично вас искам да ви попитам, ще мога да разследва топлите отношения между Сарафов
и между ПЕП и Еврото, защото доколкото разбрах доказателствата срещу изпълняващия длъжността главен прокурор Сарафов, той си ги изиска от Върховния касационен съд и те са си му на бюрото, нали така? За мен отговора е изцяло в истинското желание, мотивацията на въпросните прокурори да стигна до истината. Аз съм виждал много прокурорски преписки и виждам какво значи формалистичен подход. Добър ден, били ли сте там, с кого и колко пъти, ако се позволи, така затаяване на информация, ако се приложи формален подход, накрая най-лесното е да се затвори една папка и да кажем, няма данни. Така че това е изключително важно, защото много често виждаш между папките на една прокурорска проверка, виждаш има ли, има или няма прокурора желание. Много често това желание е продиктувано от някъде, отвън, отгоре, да се случи по този начин, но те разчитат точно на това, че ще попаднат на разбран колега, че ще могат да упражнят формално-неформално влияние върху разследващите. Има и една криво разбрана колегиалност. Много често я виждаме в полицията при вътрешни разследвания, в прокуратурата. И тези хора разчитат, че никой от тях няма да бъде първия виш магистрат осъден за нарушения, незаконно влияние, злоупотреба със служебно положение или независимо по кой от текстовете на НК. В момента наблюдаваме същия феномен, като нашата представа какво би трябвало да представлява едно истинско прокурорско разследване, задълбочено, по всички правила на криминалистиката. И си представяме, ние имаме изграден от книги и филми един такъв образ, че едни прокурори стоят, имат начертана една дъска с заподозрени лица, изследват връзки, правят такива мисловни карти, мислят по въпроса и така нататък. И в момента, в който отидеш като свидетел, защото аз съм давал свидетелски показания, включително и сега по Мартин Божанов за убийството, бях в СДВР и давах показания. И в момента, в който отидеш там и виждаш един абсолютно формален подход, без грам ентусиазъм, без да присъства изобщо наблюдаващия прокурор там, това знаете, че се прави само в изключително редки случаи, и се вижда липсата на желание, бюрокрацията и формализма, как ако няма много сериозна мотивация, изкушението да не откриеш нищо и да затвориш папките така и да ги сложиш в архива е изключително голямо. Той има мотивация в обратното, да идеш в 8-те джуджета и да вземеш, нали, кой беше казал, 20, 30, 50 хиляди. Това е обратна мотивация. Вижте, като говорим за между другото, мотивацията е адски. Много важно нещо. Много се радвам, че го спомена, защото няма по-силна мотивация от това да не влезеш в затвора и да не си приключиш кариерата по някакъв убийствен начин. Убийствено позорен имам предвид. Да. И това е най-силната мотивация на света. Ние с теб искаме да осветим нещата, нещо да се промени в тая държава, за да може да живеем по-добре. Сега го сравни с един друг човек от среща срещу нас, който единствената му мотивация е да си запази добрия начин на живот, кариерата си и да не влезе никога в затвора. Ами, повярвай ми, един е много по-силно мотивиран и той може да стигне много по-далеч в това да повлияе на хората и да си запази кожата. Така е, нотариуса, да припомним, той за първи път изплува в публичното пространство през 2021 във вашето разследване списък за бърз контрол. Нали, изключвам, че преди 15 години... Това е в по-нови времена. Нека да, кажем, че и нова телевизия също. Да, и нова телевизия. Лора Крумова в предаването на Милен Цветков също имало репортажи. Да, поправям се, но 2021 списъка за бърз контрол, разследването на антикорупционния фонд за проблемите на съпруга на Ивайла Бакалова. Да, Веселин Денков, да. Да, ще да кажа за малко, да, друго първо име. Веселин Денков. Там за първи път изплува там нотариуса. Да.
Ето, даже това е кадър, стоп кадър от това разследване. Там се появяват и един друг адвокат, Емил Писков, след малко ще ви питам за него. Но реално тук много любопитно ми каза, само да преразкажа зрители, той каза да се го гледат, който не го е гледал. Аз помагам от това да си аранжирате градината до кой адвокат. Нали така, припомнете го само набързо и това разследване, за да интервю е... разберем профила на нотариус. В момента, в който при нас дойдоха записите, направени от Ивайла Бакалова, които ние още от самото начало решихме, че трябва много, много систематично, дългосрочно да подходим и да документираме всичко това, което се случва, за което имахме взаимно съгласие с нея. Изслушали сме много часове с записи, всякакви записи, и не сме излъчили по-голямата част от тях, между другото, защото не са били сериозни, или е било някой, който се опитва да изкара някой лев и така. Или пък адвокат, който се опитва, опипва почвата за дали може тук да стане посредник между прокуратурата и разследвания и да изкара някой лев. Това е, между другото, масова практика в съдебната система, но тук, отново ще кажа, веднага видяхме професионалния подход, отработената схема, начина по който се говори, начина по който се изгражда имиджа на много вътрешен човек в съдебната система. Ако го изгледате, наистина и аз препоръчвам да се изгледа, защото това е ореола на професионален, не казвам измамник, защото той най-вероятно срещу услугата взимане на пари най-вероятно върши работа. Защото да не забравяме, че нали, това го спомена Ивайла Бакалова, че той е препоръчан на доволни клиенти. Реално той казва на Ивайла Бакалова, че мъжа и Денков може да излезе срещу 100 000 евро. Точно така. Това е най-малко 100 000 евро. Най-малко 100 000 евро. На нейните няма въпроси, да стане къде сега, отива, поне месеци, нещо така. Да, на нейните въпроси те казват, говорим си с когото трябва. Говорим с Господ, палим свещи. Да. И това беше изключително интересно, защото личеше си самочувствието. Професионалния подход, да кажа отново. Това са хора, които дълго време са отработвали своята техника на продажба на тази много специфична услуга, да я наречем в правосъдието. Това е интервю. Аз бях изключително изненадан в момента, в който го потърсих за неговото мнение. Нотариуса. И той ми каза, че ще го даде. Аз организирах веднага една камера, много импровизирано отидохме, за да не изпуснем момента, защото помислих, че може и да не стане. И тогава отидохме в неговия офис и направихме това интервю. Това е направено в офиса на Емил Писков в центъра на София, много близо до нашия офис, между другото. И там... Вие сте и съседки. През няколко улици, на съседна, но през няколко улици. И те се наричаха колегата с Емил Писков, за който ти искаше да поговорим също. Да, аз въобще исках да ви питам, значи ако делото за реално Пепи Еврото, то е прекратено в Софийска районна прокуратура, от Софийска градска прокуратура и от Софийска градска прокуратура дори образуват досъдебно производство срещу прокурора, който е дръзнал да разследва Пепи Еврото. Какво се случва с делото срещу нотариус? Делото срещу нотариуса има изключително интересна съдба, защото то отива в... Да припомня само, че свидетелските показания по времето на Бойко Рашков са се давали в кабинета на Бойко Рашков, а не в... пред разследващ полицай или служител на ГДБОП. Защото министъра каза, че няма никакво доверие на служителите, че няма да изтече информацията. И както виждате, тогава стана ясно, че съпругата на Божанов е разследващ полицай в ГДБОП, току-що назначена. Тоест, на практика там е пробито. И само кажем, че е работила на бара в СС клуба на Божанов. Точно така. Цветните детайли са адски много. Но това е, според свидетели, тя е била там в... И това е информация, да, която е дадена, цялата тази информация е дадена лично в кабинета на министъра, записана и е внесена. След това заминава в прокуратурата, оттам е преразпределена в Софийска градска прокуратура и там започва въпросната 2 години и 1 месец проверка, до съдебно производство, по което чак в деня на разстрела или буквално на следващия ден на разстрела на Мартин Божанов, стана ясно, че да бъде обвинен. 2 години и, да. и
и примерно един месец. Това се е... това е било работено. И това, което каза тогава градския прокурор Кирилова на една пресконференция, че от нея излезе някаква гордост. Аз така си го върнах даже да го изгледам. Че изобщо сме се осмелили да го разследваме. Което беше меко казано смешно. Откъде идвал този натиск? Тогава аз не чух нищо. Това са много основателни въпроси. Откъде идвал натиска да не се разследва? Защо този човек е някаква свещена крава и не може да се разследва? След това излезе информацията, вече не знам, потвърдена, не потвърдена, че той е бил следен и подслушван, че имал СРС-та спрямо него. Това, ако е вярно, възникват много други въпроси. Защо са допуснали тогава? Откъде е изтекла информация за това нещо? Изобщо за мен хипотеза номер едно, и тук изпреварвам може би следващия ти въпрос, никой не знае, разбира се, с такава високорискова професия, откъде може да дойде проблем и куршум. Но за мен основна хипотеза остава прекалено за това, че в момента не е вече между живите. За мен основна хипотеза за неговия разстрел е, че той е имал прекалено много информация. И то в момент, в който тази информация, въпреки тази информация, на него му, ако вярваме на прокуратурата, на него му е предстояло повдигане на обвинение. Защото нормалното поведение на всяко едно такова лице е той да използва всички скрити механизми на влияние, които има, за да се предпази от това обвинение. Добре, твърди се, че сега след предполагаемите за подозрение са точно пак друг герой от списък за бърз контрол, колегата на Божанов, Емил Писков, Велимир Атанасов и Калин Чанков. Да, това са тримата адвокати, чието имена излизат най-много около Мартин Божанов, значи, тъй като той не е адвокат, нека да не забравим. Мартин Божанов не е адвокат. Нотариус също не е, това стана ясно. Но не е и адвокат. Добре, Емил Писков също дава много интригуващо интервю пред вас, пак с... Емил Писков е бивш служител на... На ДАНС ли беше? ДАНС, на антикорупционната част на ДАНС, и по наша информация той е работил по корупцията в съдебната система. И той пак, той е другия, който разговаря в списък за бърз контрол с Ивайла Бакалова, и даже той пазари смъмри цената. Казват и много недей да... Той пазари цената, да. Недей да питаш много с кой говорим и така нататък. Да. А с кой, с какъв статут е в момента? Имам предвид нещо... Адвокат. Разпитан ли? Имате ли информация? За мен са изключително знакови няколко мълчания по въпроса, и това е номер едно. На практика, като журналист, знаеш, че ако един човек, чието име е замесено в някаква съмнителна схема, мълчи, това индиректно потвърждава, най-малкото за пред публиката, и индиректно потвърждава, поне създава такова много силно впечатление, че нещата, които се говорят, са верни. И съмненията са верни. За нас, за да ги изкараме публично, значи нямало никакво съмнение, разбира се, но това допълнително потвърждава, че нещо не е както трябва. Ако утре замесят моето или твоето име, в нещо няма значение какво, аз предполагам, че и двамата ще намерим публичен начин да отговорим, независимо какъв. Самото мълчание преди малко споменахме тримата адвокати. Да, Емил Писков, Велимир Атанасов, Калин Чанков. Тримата адвокати, които са били най-тясно свързани, било с имотни измами, било с други схеми около... Да. Тези Велимир Атанасов и Чанков всъщност те са... Никой от тях не е дал интервю, аз много внимателно следя. Никой от тях не е дал интервю. А въобще потърсени ли са за интервю? Потърсени са, колеги ги търсят. Дори ми звънят постоянно, питат ме дали няма друг някакъв телефон, освен този, който има. Вие ще отидете в офиса да вземете интервю? Ами не съм се сетил, между другото. Той е един много странен офис, беше опасен. Да. Навлизане вътре до самата врата имаше примерно 15 монитора, които наблюдаваха камерите. Това е офиса на нотариуса и на Емил Писков. На колегите, така се наричаха. Добре, те се наричаха, питам, така. Съдя, значи за Мартин Божанов, съдя Цариградска, разказа,
че когато е била заплашван от него чрез неим познат, е било казано, че нотариусът е близък с Гешев и с Пеевски. Пеевски, нали, не беше разследван за КТБ, за Булгартабак. Тук е много интересно, че в единия ден шефката на Софийската градска прокуратура каза, че той ще бъде разследван. След 24 часа рязко тя си промени мнението. Да. Още една свещена крава. Да. Да. Реално, и тук ли ще му се размине? Много зависи и от комисията в парламента също много зависи. Тая като... комисия въобще никой не мисля, че трябва да човек, че разчита нещо на нея. Вижте, комисията на теория, комисията може да преодолее някои такива догми и табута върху разпитването на определени хора. Така че на теория отново, за сега обаче не го виждаме на практика, комисията може да преодолее това затваряне на институциите в своите очевидно неработещите механизми на вътрешно разследване. И ако всяка една от тези институции каже, да, ние направихме разследване и не открихме нищо, както МВР, прокуратура, Висшия съдебен съвет и така нататък, ако те самите, ако всеки от тях изкара нулев резултат от вътрешната си проверка, накрая сбора от това ще бъде нула. Това, което може да направи една такава комисия, но за съжаление не го виждаме на практика, е да изиска точно информацията по точно определен начин, с това, че да се разкрият връзките и да ги направи така невъзможни да бъдат скрити от публиката. Да. Тоест, те да изискат списъците от всички дела, които са замесени Мартин Божанов, неговите свързани адвокати и неговите подставени лица. Те са установени вече в преписката. Единственото реално разследване, направено някога, е разследването в ГДБОП. И то вече е направено и най-вероятно точно заради данните и фактите, които има там, точно заради това било невъзможно да се закрие в прокуратурата после. Така че единствено трябва да се вземат данните и фактите от там и да се работи институционално. Отново да кажа, за нас най-важното е не да изкараме един списък и да позволим да се направи едно бързо институционално тричане на няколко души с административни наказания. Това би бил идеалният изход за много хора по върховете на съдебната система. Истинският тест е те дали могат да стигнат по някакъв прост логичен път да се направи одит, проверка на определени казуси, определени хора, от което мрежата на нотариуса и на Пепи Еврото ще излезе от само себе си. Да. Защото говорихме само, трябва да завършим, господин Стайков, говорихме само за Сарафов, а всъщност има и свидетелски показания, че всъщност пък Гешев много често и Бойко Рашков го каза, е ходил в този пък мистериозния СС клуб. Да не излезе, че сме пристрастни към нещо. Просто защото тя е такава трябва каша, да бъдат, просто трябва да бъдат разследвани и двата клуба. Да. Да. Ние сме си свършили работата като гражданска антикорупционна организация. Свършили сме си работата, осветили сме ги. Първо беше 2D, сега с двата е 3D. Много добре са въснали и петната, и пукнатините в съдебната система. Нека от сега нататък институциите да си свършат работата. Добре, благодаря ви за този разговор. Представих ви Николай Стайков от Антикорупционния фонд. Време е за новата ми епична схватка с депутатите. Ред е на рубриката Без имунитет, а веднага след видеото в студиото влиза политологът Ивайло Динев. Вместо да сядате обратно в скута на Пеевски, не е ли време за нов абордаж на Росенец, буквален и в преносен смисъл? Първо, никога не сме седяли в скута на господин Пеевски. Това, че той има някакви извъртени мечти, е негов проблем. Ние сме се занимавали с политика, което означава, че сме се работили за приоритети, за които сме се вели на изборите. И сме убедили дори наши противници да гласуват за нещата, които ние сме смятали, че трябва да се случат, като например промените в Конституция. Няма нужда да се прави нищо на Росенец. Тук е Росенец. Да.
Не, аз метафоричен да, смисъл. И аз метафорично, но и конкретно ви казвам. Нашата работа е тука. Ние трябва да се пребориме властта, как се упражнява. Трябва да се пребориме за това регулаторите да попаднат в тях най-читавите хора. В съдебната власт все пак да има шанс да попаднат хора, които няма да се затварят очите за нотариус и джуджет. Това е истинския росенец. Господин Иванов, ви питам, защо трябваше да защо допуснахте ДПС така да се примъкне в управлението и управляващото мнозинство? Аз доколкото знам, вие сте ги поканали ДПС, за да подкрепят за конституционните промени. Нали? Конкретно само от Да, България. Може така? Ли да уточним някои неща? Ние винаги сме казвали, че конституционните промени ще трябват по-големи мнозинства. Това е записано в самата конституция. Може ли с БСП, доста, сита, на възраждане, дори да ги доста поканите? Видимо място е записано. Да. Правихме опити да правим разговори с тях. Те не желаяха да поемат отговорността за това. ДПС видяха свой интерес в това и подкрепиха конституционните промени. Това е единственото нещо, което, за което аз съм разговарял с тях. Примъкването, както вие се изразявате, както е много добре видимо в момента, е функция изцяло на техните много така близки отношения с ГЕРБ. Оказа се невъзможно да има взаимоотношения политически с ГЕРБ без участие на ДПС. В момента ние поставяме въпроса за изясняване на това положение. Искаме да имаме отношения ясно и конкретно с разписани отговорности с ГЕРБ. Искаме ГЕРБ да нямат възможност да ползват плаващи множества. Искаме никой да няма запазени квоти в регулаторите партийни, включително Движението за права и свободи. И затова са толкова недоволни, защото поставяме тази тема. Затова ни обливат с тия пошлости, които иначе медиите много щастливо рецикрират. Пеевски инстира по този безпардонен и просташки начин. Защо трябваше толкова... Вие, аз нали... винаги така съм се възхищавал на вашия словесен блестящ дискурс. Не го казвам с ирония, но не трябваше ли по-остро да му тропнете по масата? Това въобще не е ли генералният проблем на Демократична България, включително и на Да България? Пеевски ви казва, той седи в скута, вие излизате с едно доста така, как да кажа, високопарно, натруфено. Пеевски се самовзривява с поредния фойерверк от пошлости. Нали искате да се разширите извън улица Шишман, Билкова и така нататък? Вижте, аз ви предлагам, ще сменим местата. Вие станете политически лидер, понеже видим, че знаете как се прави тази работа. Аз ще пробвам като журналист. Дайте сега, не сте ли да... Кам да се принизявате нивото, но... Това е много дълга тема. Е всичко това. Ние все пак трябва да пазиме и общественото пространство, някакво ниво да се държи в него. Не знам дали ще се го защото... Трябва да разширявате електоралната подкрепа. Не, ние разширяваме по този начин нашата електорална подкрепа или терена на пълното опошляване на обществения живот. Тая гледна точка. Аз се надявам... Много висок стил е това. Не, нищо високо няма в този стил. Това са абсолютно прости реалности, които човек научава обикновено в периода между 3 и 7 клас в училище. Или участваш в опошляването и превръщането на всичко в убор и накрая плащаш цената, или се стремиш да поддържаш малко по-висок стандарт. И аз се надявам, че няма нужда да си говорим на този език, за да разберат хората едно нещо. Кой е недоволен от кого? Господин Пеевски е недоволен от мене. Аз мисля, че за моите избиратели това е важното. Така и трябва да кажем, че докато Пеевски е недоволен от вас, просто да се забелязва. Той каза, че пък обича Кирил Петков и Бойко. Което, нали, това е Кирил Петков. Това също е технология на опошляването и омазването на господин Петков. Моят въпрос беше, че казвам ви, тези не оставате ли неразбран тези за болшинството в българите с вашата риторика? Ими, ще питаме българите на следващите избори. Само така можем да си отговорим авторитетно на този въпрос. Иначе ще спекулираме с вас, ама ще загубим ефирно време. Така че аз лично смятам, че част от задължението моето е някой да се грижи за това да имаме малко по-приличен тон. Няма да използвам дискурс, че ще кажете, че е много сложна дума. Макар че вие я пуснахте в обръщение. ДПС ги поканихте за конституционните промени, там помогнах. Сега предстои да бъде пред закона за съдебната власт, след това да бъде попълно съставен Висшия съдебен съвет, Висшия прокурорски съвет и инспектората към съдебната точно власт. Там пак трябват 160 гласа. Така. Добре, може ли този път пак да пробвате да не е с ДПС, пак да поканите БСП, точно, ИТА на точно, Възраждане дори? Точно така. Като отворите документа, който не изпратихме на ГЕРБ, там ще видите, че ние казваме едно нещо.
Ние с ГЕРБ, ако се съгласим да правим реформи и че няма да има плаващи мнозинства, защото ако ще има плаващи мнозинства, да отиваме на избори, няма никакъв смисъл да си играем на тия игри. Но ако се съгласим на тия две неща, значи ще имаме основание да поемем отговорност да има правителство. Ако има правителство, ще има парламент. Ако има парламент, ще стигнем до тези избори. И когато стигнем до тези избори, ние заедно, носики отговорност за правителство, трябва да решиме от всички кандидати, независимо от това от кого са предложени. Кои са тези, които съответстват най-много на изискванията на закона и които не сме записали в споразумението. Идеята ми е всячески да се опитате, особено вие конкретно в Демократична България и Да, България, предвид битките ви през годините, наистина да изолирате ДПС. Искам да припомня и една фраза на политическия баща на дясното пространство Иван Костов, който беше казал, че Доган е проклятието на България. Вижте, фрази за тия 35 години скоро ще станат, се натрупаха много. Ма тя е, може би, вярна тази фраза. Ние трябва да разбираме, че Движението за права и свободи представлява една много важна общност за изобщо архитектурата на българската демокрация. Българските турци, българските мусулмани, които гласуват за Движението за права и свободи, това е тяхно решение в крайна сметка, независимо от всичко, което можем да анализираме. Ние нямаме проблем с тази общност и нямаме проблем при правила и при ясни цели, за какви става дума, да работиме с Движението за права и свободи, както беше с Конституцията. Ако Движението за права и свободи номинира за определена позиция човек, който отговаря, мине през всички проверки, отговаря на всички стандарти, това не може да бъде дисквалифициращ фактор само по себе си. Много е важно това. Но когато някой си позволява такова поведение, когато някой смята, че има право на запазен дял и да този дял да си го осигурява през подобна технология на овъртоване на хора в компромати. Тебе те обичам, ти си пил не знам какво си. Това е неприемливо. И ние показваме много ясно, че няма да го приемем това. Господин Иванов, и те, знаете ли, в смесените райони, те там гласуват и за ДПС, но и вие от дясното пространство също имате вина, че за това, че не слагате хора от този етнос на избираеми места във вашите листи, не е ли така? Имаме и тази вина, и много други вини, и като общество, и ние конкретно... Смисъл да работите там на терен, да се развие монопола на ДПС? Ние опитваме да работим там на терен. И това е труден терен. По много причини. Аз като казвам, че труден терен, не го казвам като някакво оправдание. Но трябва да си даваме сметка за това. Абсолютно сте прав, че българската демокрация трябва да положи всички, които отговарят за нея, много повече усилия да бъдат на този терен, за да се прекрати тая гетоизация. Това няма никакво съмнение, но докато това нещо не успеем да го направим по един или друг начин, това са реалности, с които трябва да боравим. За напред, какво ще предприемете, за да, как да кажа, да ограничите репутационни щети, като тази, която вие лично с подписа си подкрепихте кандидатурата на Десислава Атанасова за конституционен съдия и след това го аргументирахте с фразата, че политически опит е релевантен, приложим за Конституционния съд. Относим. Така е. Да. Политически опит е относим за Конституционния съд. Не се отказвам от това, което среди имаше унищожителни критики. Разбира се. И за вашето решение, ние сме, за да разбира се. Разбира се, имаше критики. Ние сме демократична страна, слава Богу, не сме Централна Азия. И нашата общност е много критична. Така че взели сме си изводите от тази реакция. И включително и заради това поставяме тези въпроси, които поставихме с меморандума, който представихме. Той много ясно там пишем, че ярки политически лица за такива позиции в това, което въобще да наричаме регулатори, органите по член 97а от Конституцията, не трябва да бъдат номинирани. Вчера внесахме най-накрая правилата за избор на комисия за превенция на корупцията, защото това е единственият шанс бързо, сравнително. А не се ли забавихте много? Защото септември беше приет антикорупционния закон. Не беше септември, ноември, мисля, че да, беше, но началото на месеца. На практика... Защо забавихте толкова? Защото чакахме колегите от ГЕРБ. Нали разбирате, ние можем да ги внесем, както и направихме, но друга работа е да осигуриме мнозинство в зала,
което не можем да направим сами. Чакахме, призовавахме, сега сме ги вкарали и това нещо също е част от темите, които сме поставили като условие за това да има правителство, да има такава комисия, да има разширяване на правомощите на парламентарните комисии, така че, например, Сарафов или който е главен прокурор, повече да не може да се крие за следствената тайна, за да крие материали по такива производства, за които има наистина наделяващ обществен интерес. Но понеже казахте Сарафов, значи Сарафов не само, че за 6 месеца оправда Бойко за пачки, кючета, изнудването на Бошков, какво беше друго, още Барселона ГЕП, сега почна да прилага номерата на Гешев на изслушванията във Висшия съдебен съвет и тук сега ще кажете, че пак използвам фрази, ама ще ги помня, това ми е работата. И сеждам една фраза на вашия министър Атанас Славов в правосъден, който каза, че преди 2-3 месеца Сарафов се държал прилично. Вижте, и дали поддържате мисля, чисто като... че това е фраза, която е извадена от контекста. Моята задача е да стигнем до такъв състав на Висшия прокурорски съвет, който може да избере наистина лице, което да може да убеди обществото, че има обновяване на прокуратурата. Ма с тези хора, дали ще стане, господин Иванов, с ГЕРБ, с ДПС, Възраждане са патерица на ГЕРБ, и ИТН често играят с ГЕРБ и ДПС. Знаете ли те на какво направиха оня ден? Ще ви е интересно. Не за Хюндай. За Хюндай е много интересно като технология, защото показва с плащено за това как се осигуряват възможност да не заобикаят. Питах аз Делян Добро. Има такъв народ, обаче са внесли изменения в законите за всички регулатори, изборим да стане с 2/3, което пряко кореспондира с тактиката на ГЕРБ да осигури гаранции, че когато става дума за 2/3, пая на ДПС ще е гарантиран. Нали виждате как се нарежда пазове, кой го обслужва? Кои сте играете в този отбор? Може да кажете, че седат в този скут, защото ви харесват тия фрази. Да, защото това е седенето. Когато обслужваш, когато правиш неща, за които си се вил на избори, които после другата страна е недоволна от това, това не е седене. Ама значи, господин Иванов, това е кауза така, предута, че ще има съдебна реформа. Вижте, не е кауза предута. Ако си видите нашите дълги разговори с вас, като имаме толкова много, някога ще видите, че са ми казали, че конституционната реформа е кауза предута. Това е само началото, тя не е съдебна реформа. Съм казал, че е края, но все пак е важна първа стъпка. А ако не бяхме направили, ще да е кауза предута наистина. Вижте, вие ме питате дали с тези хора. Еми тези са пратили. Суверена е пратил тук. Защо вие не пращате хора повече? Това сега вече е въпрос на... Сами вие тук пак ще... В студио на дълъг анализ, който може по много начини да мине. Със сигурност се включва наша отговорност, без никакво съмнение, наши дефицити, неща, които не трябва да направим, но и не само. Това залитане по мисълта, че някакси само да сменим едно политическо лице с друго. Само да си наемем едни по-добри пиари, само да измислим някаква гениална пиар стратегия. И ще променим факта какви са обществените нагласи в България. Също е рецепта за провал. Което... Някои автентично си харесват Бойко Борисов и няма комуникационна стратегия, която да промени този факт издълбоко. Трябва да го разбираме това. Трябва харизма. Това също харизмата също е важна в политическото. Дайте да намерим тази харизма. Но, не знам, направете кастинг за политици и вие не знам. И нали видяхте последния път, като някой правеше кастинг за политици, до къде стигна? Да. Едни харизми се изляха, страшна работа ти. Тук и пак се връщам, аз до Иванов, на вашия недостъпен винаги език за широките народни маси. Айде, искате ли да проведем харизма? Важно. Важно. Разбирате ли? Чакай, едно изречение. Пеевски ви казва с един изкупа и вие казвате, той се самовзривява с коктейл от пошлост. Харизма на гръцки означава дар Божий. Да. Не е нещо, което си купиш от магазина. Не е нещо, което с кастинг може да намериш. Да. Политическата харизма е много сложно състояние на човек, който трябва да я носи. Аз като човек, който не съм е притежавал, но съм наблюдавал много политическия терен, мога това нещо да ви кажа. Това е нещо, което е функция включително на средата, в която се очаква един лидер да функционира. Тези неща ви се струват важни отвлечени, но са много важни. Просто като кажем дайте харизма и това е всичко, ние сами се изправим пред една страна невъзможност нищо да направим. Да знаете. Това също е самоповреждащо и самоповразяващо. Явно в България има експертиза.
Има качествени хора, ама нещо, какво липса, за да разширите чисто електорална подкрепа? Чакайте да ви питам. Януари имаше едно неоповестено проучване на Alpha Research, много любопитно, в което Демократична България излиза едни гърди пред Продължаваме промяната, припомня, само преди година и половина, ако се явят отделно двете партии на избори, само преди година и половина те бяха към 25%, там са след БСП. Вие вече реално в коалицията Продължаваме промяната, Демократична България, те ли са вече по-малкият партньор? Не, вижте, това... Фиваров, те ви откраднаха шоуто малко или много 2020. Ма не, това са наистина несериозни неща. Шоуто не ти украдат. Избирателите правят избор. Видяли са харизма. Не, защото, нали, всяка партия така, се бори да разшири електоралната подкрепа. Бори се. Само че, борейки се да разшири електоралната подкрепа, трябва все пак да има поглед върху задачите, които има. Ние в момента имаме шанс да изпълняваме задачите, които имаме, само заедно с колегите от Продължаваме промяната. Заедно и да не позволяваме разцепление, защото в момента има много по-важна задача от това да си мериме кой колко е голям. Така че тази тема просто не е важна. Сега имам един въпрос към вас. Вие търсите ли членове на екипа си? А нямаме бюджет. Така, и като нямате бюджет... Ние, защото сме малка телевизия, опозиционна... Трябва да ходя на работа. Да. И няма да мога да почна да работя при вас. Да. Може би е време да я пуснете. Добре, само последен въпрос. Като господин Иванов, ако позволите, последен въпрос. Като теглим чертата, конституционната реформа беше начената. Тая година се надяваме да има сериозен пробив. Качествени хора, Висшия съдебен съвет, Висшия прокурорски съвет, читав главен прокурор. Обаче, знаете ли какво си мисля, че може би, ако има справедливост, тя ще е занапред и всичко, което е било в миналото, си е до тук. Имам предвид, няма да има кой да потърси отговорност и на Бойко, и на Пески особено, защото те ще подкрепят вашата съдебна реформа. Нали така да си го кажем право куме в очи? Вижте, ние имаме 60-тина депутат при попътен вятър и хубаво време. Това е любима мантра да я чувам. Ама не, това са реалности. Да. В смисъл, да. Любима мантра е, че зима и си служи ръкавицата. Нали? Като я зима, майка ви го казва всеки ден. Защото е така. И това не е мантра. Това са реалности. Ние нищо не можем самостоятелно да прокараме. Вижте, в зависимост от това дали се отказваме да правим важни неща или не се отказваме, тогава ще знаем дали е оправдание. Ние не сме се отказали да се бориме, затова все пак дори в тия условия да намерим някаква много тясна пътека, в която да дадем шанс да бъдат избрани читави органи на съдебната власт. Ако не можем да направим това нещо, сме готови да отидем на избори. И ми повярвайте, сме готови да го направим това нещо. Защото тук минаваха протестите 2013 срещу избора на Певски за шеф на ДАНС. Да. Тук минаха и протестите 2020. Да. И тези просто хора, които гласуваха на вас доверие, вие сега реално... Какво? Колаборирате с тези хора, Пеевски и Бойко, срещу които народа протестираш, площада протестираш. И това някакси просто... Разбирам, че е такава геополитическата ситуация, не, че не, има... Не ви говоря изобщо за геополитическа ситуация. Нали? Не съм споменал за това, както виждате. Това е съвсем отделно основание за всичко, за това България да има... На мене ми се иска просто, може би, трябва да се втвърди тона... При такива безобразници. На тона, всичките тези протести бяха втвърдяване на тона. Всички думи, които се изрекаха тогава, сега се вадат тия цитати и правилно и справедливо се вадат тия цитати. 10 години. Това не доведе до резултат да революцията да победи и тук да се излъчат едни мнозинства грамадни. Дори когато направихме правителство, нали направихме за това правителство с БСП има такъв народ. Помните ли, че имаше такова беше правителство? Беше по-добрия вариант от настоящето, така си мисля. И помните ли, че ние, специално Демократична България, ние направихме коалиция с БСП хора. Всичко възможно и невъзможно направихме, за да има някакво управление извън тези конфигурации, за които говорихме. Когато има такъв народ с Румен Радев, свали правителство. Чакайте. Когато Румен Радев... Не сме с ДПС. Само извиняйте. Така, не. Вие сте с ГЕРБ, а те са с ДПС. Ето, добре. И се опитваме да структурираме нещата по такъв начин, че това да няма ефекти, които са нелегитимни върху управлението на страната. Нали така? Така че не сме с ДПС. Много моля. Но, искам да ви кажа друго, когато има такъв народ, които в момента не носят никаква отговорност за това, че те доведоха до това положение, ако те не бяха съборили кабинета Петков, ние нямаше да сме в това положение сега и да го водим този разговор. Те заедно с Румен Радев го направиха това нещо. Когато го направиха това нещо, ние
върнахме на масата, продължаваме промяната, да правим опит с третия мандат на Корнелия Нинова. Да се излъчи правителство само и само да не се ходи на избори. След които ние отидохме на избори и стана аритметически невъзможно да се направи нещо друго. Това е положението. България не може да няма правителство. Ние затова казваме или да се разберем да има правителство при условията, които очертахме, или да ходим на бързи избори 2-1, за да не се протаква без времето. Но България не може да стои без правителство. Кратък, просто нямаме, въпроса ми... Нямаме, само едно нещо да ви кажа и да ме пускам. Да. За съжаление нямаме избор между идеална и лоша опция. Имаме избор само между лоши опции. И това не е нещо, което можем да сменим, просто като сменим канала на телевизора, разбирате ли? Да. Това е единствената реалност. Мисълта ми беше, че дай Боже да стане съдебната реформа, дай Боже. Бойко и Пеевски, на никой, на тях няма никой не потърси отговорност, защото благодарение на тях ще стане съдебната реформа, нали така? Абсолютно няма нищо общо. Ако имаме истински независими органи на съдебната власт и хора в тях, които могат да си вършат работата, индивиди, никой не е имунизиран. Нито аз, нито Кирил Петков, нито Асен Василев, нито Делян Пеевски, нито Бойко Борисов. Никой няма да бъде имунизиран. Ще ми се наистина да вярвам, за това, че ще може да стане. Гледам към това все пак да предвижаме някакви институционални решения да оправим институциите, а не да се занимаваме с издаване на присъди пред камерите. Лесно е, сладко е, но видяхме до какъв резултат води. Благодаря ви. За прецизна и безкомпромисна дисекция на напечената политическа обстановка, тази вечер съм поканил политолога Ивайло Динев. Ай, Ивайло. Здрасти. Добре дошъл. Как е положението? Ами, ти ще кажеш. Аз да кажеш. Добре или ние се познаваме, ние сме от Благоевград. Аз, защото се гордея страдам от местен шовинизъм. Ти личи много, че си от Благоевград, между другото. Много си се устросал. Що? Политологията покрай анализите, не знам. А той се от Благоевград, ама как политолог да излезе? Ми рядко се случва. Ами то защото виж, журналист излиза, но по-така малко, по-странна. Добре, ротация ще има. Вместо обаче, искам да те питам, вместо ПП и ДБ да сядат обратно в скута на Пеевски, ели време за нов абордаж на Росенец. Казано и в, така и в буквални и в преносния смисъл. Защото ако теглим чертата за тия 9 месеца, дивидентите са на смисъл, ГЕРБ и ДПС спечелиха от тая сглобка, ПП и ДБ единствено загубиха. Ето аз не спирам, се връщам. Сега ново изследване има на Alpha Research тези дни, но едно онова изследване от януари, неоповестеното на Alpha Research, което те ако се явят отделно, тотален срив при промяната. Имам пред при 25 преди година и половина, сега са колко са 5 и даже след БСП, там 10? Да, около 9%, да, но да. Ситуацията е такава, че нито едното, нито другото е правилно. Те така или иначе губят. В същото време не е по-зле, както беше, да речем, 2013 или 2020. Нали? Защото тези така наречени партии на промяната са във властта. Въпросът е, че са с тези, с които, срещу които се бореха. Нали? Това е всъщност тук парадокса, че... Но общо погледнато, ако разгледаме ситуацията безпристрастно, е, ситуацията е такава. Новото не е достатъчно силно, старото не е достатъчно слабо. И в такава ситуация или трябва тези партии, които така наречени партии на промяната, протестни партии, те да не бъдат във властта и да бъдат опозиция и да се надяват, че като вечна опозиция в един момент ще достигнат достатъчно подкрепа, че да направят собствено управление или коалиция с други партии. Или това, което се случи. А това, което се случи, мисля, че и те едва ли някой очаквал, че подкрепата ще нарасне, след като се обединяват с техните основни съперници. Все пак от 25 ти да спечелиш изборите 2021 ноември там с президентските. Ти да ги спечелиш и такъв срив с, на 10. Защото Alpha Research, нито по смисъл, това реално беше потвърдено това изследване, нали така? Данните от него, не е фейк. Аз го видях, не знам дали е потвърдено, но... Но не е отречено. Но и да не е потвърдено, напълно реално е. И ще кажа защо. Значи, Демократична България, доколкото спомням, там ги постяваха дори повече от ПП. Повече те са, да. Те са вече ПП са малкия партньор. Тук разликата е, че Демократична България, за разлика от ПП, е партия, която има
една стабилна идеологическа основа. Това е партия, която от дълги години, нали, говорим за коалиция от партии, които дълги години с протести, движения, нали, все пак зелените са там. Да, България е на базата на протестите 2013-та. Зелените май вече се... Но те имат доста ясно място на политическия терен. Те са либерална коалиция, дясна насока икономически, евроатлантици. ПП е протестна партия, която се появи дори не протестна партия отгоре, отдолу нагоре. Те се появи като проект на едни популярни тогава временни служебни министри. Такъв вид партии са... Смятали за проект на Радев в началото? Такъв вид партии разчитат на ситуацията. А ситуацията в момента не е в тяхна полза. И те или трябва да намерят своето място, идеологическо място, ценностно място на политическия терен, да имат един доста по-ясен облик, каква партия всъщност са. Знаеш как ще го намерят? Сега като идат в европейското семейство на ДПС, АЛДЕ, е тогава ще цъфнат и ще вържат. Мисля, че това ще е много добър следващ ход. Какво мислиш? Защото такива са очаквания. Не, там проблемът е, нали, по-скоро насочен към какво прави всъщност европейската либерална фамилия с ДПС в техните редици. Да. Само да припомня, че Кирил Петков, като беше премиер преди 2 години, рязко се противопостави ПП да влезе в това семейство и каза, че едва ли не те, за да влязат, трябва ДПС да ги изключат от тях. Само е поумекнал, да, може би, защото, нали, Певски каза, че го обича и него и Бойко приятелски и колегиално. Не знам. Даш, няма как да Кирил случи, Петков защото... каза, те, които са на първия ред в парламента, няма как да са в корупцията. В смисъл, тотално изписка. Аз го миналия път имах интервю с него. Предпоследната година има доста изказване, които и може да... И това не мога да го дадем само да на неговото езиково така несъвършено. Как да се израза по-меко? Не беше това, което очаквахме. Не се случи това, което очаквахме. Мисля, че и много от симпатизантите на тези партии не са очаквали това и ще има голям срив. Колко ще е голям, европейските избори не могат да бъдат индикатор, но не вярвам, нали, със сигурност ще има ротация, ще продължи това правителство, никой не иска избори, вероятно. Не виждам и самите избиратели да така ревностно да излизат на попущаите и да искат нови избори. 40% искат да си има ротация, така е. Но... има умора, нали, България е всъщност в най-голямата политическа криза в Европа въобще и по-скоро ще разберем този срив на следващи национални избори. Кога ще бъдат? Те ще видим зависимост от, нали, тази некоалиция. Това е друг момент. По-добре е да се нарича това, което е. И да се възприеме това, което е, като това, което е, като реалността. Като не дори, нали, аз се очудвам, когато виждам новините и дори водещи на новините казват некоалицията. Тоест, потвърждаване на нереалността. А всъщност реалността, че това е коалиция. И това от е да се измият от, нали, прах в очите на избиратели. И всеки да си носи отговорностите от решенията. Да. Сега решенията са да има такава коалиция. Те са преди 9 месеца взети. Има решение какво ще се гласува в тази коалиция. Сега чак ще има споразумение писмено. Няма как да не е имало споразумение за базови основни неща още в началото. Добре, само аз да те питам. Аз разбирам сложната геополитическа ситуация. Разбирам, че трябваше да, нали, да бъде препотвърдена евроатлантическата ориентация на страната, ли, да бъде пазена, да дадем оръжие на Украина, да се направи конституционни промени, ама все пак много е солена цената. Ти не мислиш и защо? Аз се чудя, защо допуснаха особено Певски да дерибейства по този начин. Той, значи, миналата седмица, само припомни, Певски каза, че премиерът се изходил. Денков, така, това бяха точно, преди това го пращаше чисти сняг. Унижението на Христо Иванов, на което, нали, Христо Иванов му отговаря с неговите интелектуални препратки и така нататък. Бойко оправдан по всичките обвинения, излиза нали, пачки кючета Барселона, изуждането на Бошков и правосъдния министър Атанасов в квота на Демократична България, излиза и казва, Сарафов се държи прилично. Виж, аз просто трябваше това да бъде направо, да не ходим на избори пак, ама не трябваше ли по някакъв начин, да я знам, тези хора да бъдат озаптени ли, или Кирил и Христо също да излизат всеки ден като Певски да казват, днеска ще свършим това. Чисто от пиарска гледна точка. Какво мислиш? Трудно ти е отговоря като политолог на този въпрос, защото ми като политолог и като млад човек ми отговори. 2013 година защо имаше протести? Едната причина първо беше Борисов, зимните протести тогава, след това беше Певски. И тогава бях студент, нали, студент окупирах на университета, основно заради Певски. Всички протестирахме, да. И сега 10 години по-късно виждаме какво се случи.
Пеевски и Борисов са не просто във властта, те са заедно с тези, които твърдяха, че са срещу тях. Нали, много е така шизофренична ситуацията. И много от симпатизантите на тези партии, ППДБ, са всъщност хората, които са били по площадите и 2013 и 2020 година. Те как го приемат, някои от тях, според мен, се опитват да възприемат прагматично, другите, които са по-идеалистично насочени, просто ще отидат към други партии. Тези други партии, които ще бъдат, не знаем. Но се отваря огромно пространство за други партии. Това е факт. Както виждаме, нали, виждаме постоянно, няма движение толкова голямо, освен спад при ППДБ. Другите са нагоре на едни и същи нива. Тоест, има спад при някои, които са в управлението, но не отива това към Възраждане. Да речем, Възраждане дори колебливо сега покрай техните вътрешни спорове, може би те ще спаднат леко. БСП не печелят от тази ситуация. Тоест, опозиционните партии я печелят. Кой да. Печели? Значи има нещо, което някъде ще спечели. Какво ще бъде, то не знаем. То е вероятно. Но в такъв период, това, което е казах, там насрещу Министерски съвет, бе, на Дундуков 2 е това, което вероятно може да спечели. Въпрос е там какво ще бъде. Аз тук сега да припомним след 3 март близкия до Румен Радев Петър Витанов, евродепутат, който той препотвърди позицията си от преди месец-два или преди колко беше, че всъщност, че нали, движение 3 март нямало амбиции за партия. И че единствената му цел била да запази 3 март като национален празник. Нали, аз щях да му повярвам, ако тази Весела Лечева не беше запазила и марка политическа партия 3 март. Не, какви са хоризонтите? Политици, когато започнат движения да правят, да, нали, граждански движения на политици, значи има да. Един дълъг път. Какви са перспективите, кажи ми, хоризонтите партия? Пред Радев? Ще, мога ли да си прекъсне мандата с... Пак ли ще играе с... Да се прекъсне мандата, не вярвам. Все пак президентската институция да постави на карта, защото... Няма ли изпусне инерцията така, не знам? Точно това е въпрос, че според мен в момента е точната ситуация за такава партия. Видяхме на местните избори, особено в София, кандидатурата на Ваня Григорова беше точно така. Тя беше от една страна, да, от лява позиция излезе, но тя спечели така голяма подкрепа, защото беше против коалицията, която наричаме сглобка или не коалиция. И видяхме, че за малко ще спечели местните избори в София. 5000 гласа. Нали, гласа. За 5000 гласа не спечели. И то синия бастион София, който никога не е имал червен кмет от 79-та година нататък. Представете си в страната каква е ситуацията. Тоест, ако има партия, която на основата на отричането на тази коалиция, нека си припомним как се появи Бойко Борисов и ГЕРБ. Една друга коалиция. Тройната. Отричаха да. Тройната, да. Благодаря ти за този анализ. Пак ще те каня. Всичко добро, успех и към Благоевград да тръгваме да празнуваме. И повече успехи за Пирин. Само Пирин. Представих ви политолога Ивайло Динев. Това беше всичко от шоуто на Бой Ваклинов на 8 март. Утре на 9 се навършват 30 години от смъртта на скандалния гений и велик ценик, писателя Чарлз Буковски, което Жан-Пол Сартър нарича най-големия поет на Америка. Една от най-емблематичните книги на Буковски е озаглавена «Любовта е куче от ада». На 8 март любовта не само, че е куче от ада, но и запива по-женски, докато мускулести стриптизьори и танцуват в скута. Затова най-доброто, което може да направите преди злото диаболично създание да се е прибрало дома, е да си сипете малко огнена вода, да поръсите цялата къща с светена вода и спешно да извикате екзорсист. Предаването, което подлага на екзорсизъм родния политически елит, ви очаква отново точно след седмица от 21 часа само по ТВ1.